Това е Мира. Тя ме гледа всеки ден сутрин. А това е планината, която също ме гледа всеки ден сутрин. Това е картината от майка ми, която гледа четката ми за зъби всеки ден сутрин. А това съм аз, която се опитвам да си мия зъбите всяка сутрин. Изглеждам интересно и си слагам гъзалици. Часът в момента е 1:54 и изключително много ми се спи, а искам да направя този клип, защото изключително много ми харесва и съм изключително мотивирана, креативно, за да го направя. На всеки път, когато започна да правя нещо подобно, до момента, в който искам вече да приключвам да го правя, нямам никакво желание да го направя. Затова ще продължа, защото не може това да продължава завинаги. Това е Мира. Тя постоянно иска да си играе с топката. А това са моите файлове, които се прехвърлят за само 2 минути. Това съм аз, когато се опитвам да наваксам нещата, които не съм свършила от предния ден. Реално имам бавна сутрин, но пълна с напрежение, защото закъснявам с всичко. Но пък имам време за всичко, колкото и смешно да звучи. Прехвърлям всички видеа от всички карти, за да могат да са празни и си правя едно кафе. Цъкам всичките копчета и пускам първо една вода да се пречисти цялото кафе. Изключително много ми се спи в този момент вече, в който говоря. Правя се вече кафето в най-красивата чаша. Има яко пара и това замъглява екрана ми. Това всичкото, което го говориш, е ланшот на цялото видео. Тук правя лате арта. Много закъснявам вече и не ми се получава лате арта. Но пък може да се получи следващия ден. Това е кафето ми пред двете ми колела. Това съм аз, блъскайки се в асансьора. Отпивам се от кафето и се успокоявам, въпреки че закъснявам. Това са обувките ми, които всъщност доста харесвам и чакам да сляза 21 етажа, защото живея на 21 етаж. Отивам в паркинга и изваждам колата, за който съм изключително благодарна, защото никога не ми се налага да чистя сняг, когато е зима и е валял сняг. Пътувам и закъснявам и бързам, но съм спокойна, но бързам на всеки светофар. Искам сутринта да е бавна, но всъщност е доста бърза. Това съм аз, отивайки към локацията за снимане. Обичам огледала. Това прави ли ме суетна? Монтирам първата си джаджа, докато бързам, защото закъснявам. И поставям апарат си. Готова съм да започна и снимам доста, но не снимам реално нищо от процеса. Това съм аз как пътувам на обратно към вкъщи. Отивам до Била, за да си купя нещо за хапване. Това всъщност изглежда доста приятно. Жълт кант на асансьора с газирана вода. Прибирам се вкъщи и доработвам останалия ден, монтирайки. Разбирам, че приятелите ми ще дойдат вечера да вечерят вкъщи. И нямам по-хубаво от това. Слушам музика и съм благодарна. Тук има един летящ холандец. Това си признавам, че го очаквах. Някак днес има безвремие в бързата работа. Не мога да го формулирам по-добре. Всеки върши нещо без да е притесняван и с желание. Мила реже чери домати с червен нож. Това е цялата лудница в някак спокойствието.
пържолките, които Габи вкусява с любов. Тестото по ръцете на Нелчо. Това са малко клонки от чери домати. И Габи с моята тениска. Аз, Нелчо, ръцете ми и Мили. Един страхотно невероятен ден. Радвам се, че завърших този клип и се надявам да го кача. Супер благодарна за този неповторим ден. Чао!